За да видите какви са предизвикателствата пред педиатричната специалност. Предизвикателствата са първо добрата реализация, защото младите хора, когато завършат медицина, искат да работят в специалност, която носи удовлетворение, която носи радост, и в никакъв случай заплащането не е основният момент, в който определя насоката им към дадена специалност. В самата реализация е необходимо не само да контактуваш с пациентите, но да работиш в добра среда. Всяка система има два компонента. Единият е човешки фактор, докато другото е материалната база. За да съществуват и да работят тези два компонента, те трябва да бъдат като скачени съдове, т.е. да бъдат на едно ниво. За съжаление, това, което напоследък слушаме за нова детска болница и така нататък, е само едната страна на нещата. Това е материалната база. Тя сама за себе си не може да функционира. Затова по принцип изпълнителната власт, законодателната, трябва да се насочат към привличането на младите специалисти, които завършват медицина, към специалност педиатрия. А затова те трябва да бъдат убедени, че ще получат удовлетворение от своята работа. Това става с години. Ако сега почнем да правиме и да произвеждаме, и грубо е думата производство, но ако от сега започваме да подготвяме педиатри, поради недостатъчния брой в момента, това ще бъде така налично след може би 7-10 години. Тоест не може да стане веднага. И затова трябва да има определена политика именно към удовлетворение от професията, която се прави. Може би още от студентската скамейка трябва да има стипендии специално за тези колеги, които се ориентират към тази специалност. Преди малко говорихме за симулационна медицина, дигитализация в медицината. Трябва да обхване всичките области. И накрая наистина да има равен достъп във всички области в страната до всякаква помощ, не само педиатрична. Тоест базата навсякъде да бъде уеднаквена. Една болница няма да реши всичките проблеми на педиатрията и въобще на здравеопазването, а ще трябва да има наистина на стандарт в здравеопазването, който да бъде равносилен за цялата държава. Ако се приемат конкретни законодателни предложения още след сформирането на 50-тото народно събрание, в какъв хоризонт от време ще бъдат на лице вече резултатите? Както казахте вие, 7-8 години или по-бързо? По-бързо няма как да стане. Един специалист се подготвя от влизането на студентската скамейка в медицинския университет по време на следването, а реално и цял живот. Така че това наистина е дългосрочна програма, която трябва да се следва, и тук няма значение никакво каква политическа сила е на власт. Тук трябва да има национална стратегия, политика в областта на образованието и след това в областта на здравеопазването. Това са национални приоритети. Те трябва да бъдат ясни за 20 години напред и да се следват стъпка по стъпка, всяка власт, която идва, да следва следващата стъпка, а да не се почва отново, откриваме топлата вода и всички почваме от нула. Това е много грешно, тъй като настройката се губи. И това е нещо, което може би ще даде резултат. Това е елемент на националната сигурност. Крайна краища, здравеопазването е нашето здраве и самочувствие и добър живот днес, а пък бъдещето е в областта на образованието. Така че тя трябва да бъде национална доктрина. Не политизирана, а национална доктрина, която да отговаря именно на тези въпроси. След години, 5, какво ще направим, след 10 години, какво ще направим, и да се стъпва на предишните постижения, а не да се отричат и да почваме отново от нулата и от нулата и от нулата.